Когато пред лабораторията възникне нестандартна задача, а изискванията на производството надвишават възможностите на стандартното оборудване, класическите металографски микроскопи вече не се справят. В такива случаи е необходим микроскоп, който няма строги конструктивни ограничения. Как да се изследва вътрешната повърхност на дъното на цилиндър или върхът на висок тънък обект? Нито инвертираният, нито класическият прав микроскоп може да се справи с такава задача. Добър ден, аз съм Марина Лобач, научен ръководител на проекта Магус. Днес ще ви запозная с серията прави металографски микроскопи, които могат да работят с нестандартни обекти – Магус Metal 630. Този микроскоп се отличава с уникален статив – инженерно решение, което премахва обичайните ограничения. Височината на обекта, сложната форма на детайла, ограниченото пространство на работното място – за Magos Metal 630 това не е проблем. Компактният статив и оригиналният фокусиращ механизъм са специално създадени за работа с обемисти и нестандартни образци, а модулната конструкция позволява микроскопът да бъде интегриран в монтаж с индивидуален дизайн или директно вграден в производствената линия. Този инструмент е създаден за металург, инженер и изследовател. Контрол на микроструктурата на метали и сплави, анализ на полупроводници, проверка на лакови и бояджийски покрития. Magos Metal 630 се чувства уверено в металургията, машиностроенето, ядрената и аерокосмическата индустрия, както и в лабораториите на университетите. Днес няма да се спираме подробно на въпросите за структурата на метала и подготовката на пробите. Ще разгледаме конструкцията на микроскопа Metal 630, тази, която отваря нови възможности в сравнение с други модели. Ще се спрем накратко на наличните методи за изследване и ще разгледаме комплектацията. Оптична схема. Обектите на изследване с металографския микроскоп са непрозрачни, затова уредът работи с отразена светлина. Светлината от лампата преминава през система от лещи, отразява се от огледалото и през обектива се насочва към пробата, след което се връща обратно в обектива. Обективът формира увеличено изображение и го насочва към окуляра или към камерата. При правия металографски микроскоп обективите са разположени над предметната масичка. Изследваната повърхност трябва да бъде перпендикулярна на оптичната ос. Сега за размерите на пробата. Височината на изследвания обект се определя от хода на фокусиране. Обърнете внимание на универсалния статив на модела. Оптичната и осветителната част на микроскопа се повдигат изцяло по статива. След това влиза в действие механизмът за фокусиране. Това не е просто конструктивна особеност, а ключът към работата с обекти с различна височина. За този модел удобната височина на пробата е до 130 мм. Въпреки това можете да монтирате микроскопа на собствен статив и по този начин да премахнете ограничението по височина или да вградите системата директно в производствената линия. Този, който използва микроскопа в стандартна комплектация, ще оцени удобството при работа с двукоординатната маса. Напомням, за анализ на микроструктурата на металните сплави повърхността трябва да премине през пробоподготовка, шлифоване, полиране и травене. Ако обектът е, например, лазерен диод и оценявате качеството на изработка, а не микроструктурата, можете да го изследвате в оригиналния му вид. Нека разгледаме един интересен пример. Цилиндър. Дъното отвън може да се изследва с обърнат микроскоп. Как мога да погледна дъното вътре в цилиндъра? Metal 630 може лесно да се справи и с това. Разбира се, тук има ограничение на дълбочината. Дълбочината на цилиндъра се ограничава от профокалната височина на обективите 45 мм. За изследване на стандартни образци серията Metal 630 също е напълно подходяща. Методи на изследване. За металографските микроскопи Magos са достъпни 4 основни метода – светло поле, тъмно поле, поляризация, диференциален интерференционен контраст или ДИК. Светлото поле показва реално увеличено изображение на обекта. Поляризацията повишава контраста и разкрива анизотропни неметални включвания. Тъмното поле откроява дръскотини и граници на зърната, като ги прави светли на тъмен фон. ДИК визуализира микрорелефа, преобразувайки разликите във височината в светлосенков и цветови контраст. Изборът на метод зависи от свойствата на материала и целите на изследването. Металографът обикновено избира метода емпирично, като сравнява изображения, получени в различни режими. Модификации на серията. Можете да изберете точно тази конфигурация, която е необходима за вашата лаборатория. Всички модели от серията поддържат светло поле и поляризация. Моделите, в чието наименование има буквите BD, допълнително поддържат метода тъмно поле. Буквите BD означават светло плюс тъмно. Моделите с буквите DIXI в имената си допълнително поддържат DIX метода. Тези модели се предлагат при поискване. Оборудване.
Стандартното оборудване включва основа с статив, механизъм за фокусиране, осветител за отразена светлина с захранващ блок, тринокулярна приставка с окуляри, револвер с обективи, предметна масичка, както и модули за допълнителни методи на изследване. Компактната утежнена основа осигурява стабилност на конструкцията. Върху основата е монтирана двукоординатна масичка с скоби и коаксиални ръчки за управление. Благодарение на компактния статив, микроскопът се побира на рафтове с височина от 40 см. Оптичният блок с осветител се движи по статива. Механизмът за фокусиране е коаксиален. Стойността на делението на фината фокусировка е 2 микрона. Жестостта на движението на грубата фокусировка се регулира с пръстен от лявата страна. Револверната глава е предназначена за 5 обектива. Свободният отвор се използва за центриране на лампата или за поставяне на допълнителен обектив. Обективите са планахромати с увеличено работно разстояние. Профокалната височина е 45 мм, а линейното зрително поле е 22 мм. На корпуса на обектива са посочени параметрите: PLL, тип корекция планахромат дългофокусен, увеличение, числова апертура, дължина на тубуса, безкрайност, метод BD или ДИК. Цветовата маркировка съответства на увеличението според международния стандарт. Микроскопите се доставят с обективи с увеличение 5, 10, 20 и 50 пъти. Допълнително са налични обективи с увеличение 40, 60, 80 и 100 пъти. Обърнете внимание, микроскопите, работещи в режим тъмно поле, се доставят с специални обективи. Обективите с маркировка BD имат пръстеновиден луфт между оптиката и корпуса. Монтажният диаметър и резбата на тези обективи се различават от моделите, предназначени само за светло поле. Затова при избора на допълнителни обективи е важно да се вземе предвид съвместимостта. Осветителна система. Осветителят позволява настройка на осветлението по метода на Кьолер. Източникът на светлина е разположен в фенера, а лампата се центрира по 3 оси. Захранването се осъществява чрез отделен блок. Полевата и апертурната диафрагми са центрирани във фабриката, но при необходимост положението на полевата диафрагма може да се коригира. За наблюдение на обекти в поляризирана светлина в оптичния път се въвеждат поляризатор и анализатор. Поляризаторът се върти на 360 градуса, осигурявайки прецизна настройка на поляризацията и контраста. Чрез завъртане на поляризатора се задава необходимото положение на поляризационните устройства, след което се регулира яркостта на осветлението. За оптимизиране на контраста на изображението при различни типове проби се използват светлинни филтри. В модела Magus Metal 630BD е вграден блок за тъмно поле. Превключването между светло и тъмно поле се извършва с помощта на ръкохватка на осветителя. Когато ръкохватката е изтеглена, осветлението преминава през лещите на обектива и микроскопът работи в режим на светло поле. Когато ръкохватката е прибрана, се включва косо осветление и микроскопът работи в режим на тъмно поле. Обективите с маркировка BD позволяват реализирането и на двата метода – визуална приставка и окуляри. Визуалната приставка е тринокулярна. Междупупилярното разстояние се регулира в диапазона от 48 до 75 мм. Стойността на разстоянието се отчита по скалата. Угълът на наклон е 30 градуса. В стандартното оборудване са включени окуляри с 10-кратно увеличение и зрително поле от 22 мм, с отдалечен изходен зеник за работа както с очила, така и без тях. Сваляемите наушници предпазват от странична светлина. Монтажният диаметър на окулярите е 30 мм. На левия тубус е разположен пръстен за диоптрична корекция. Допълнително са налични окуляри с 10-кратно увеличение и скала, както и окуляри с увеличение 12,5, 15, 16, 20 и 25 пъти. Дигитална визуализация. Дигиталната камера с програмно осигуряване за анализ и измерване на изображения се закупува отделно. Камерата се монтира в вертикалния тубус чрез C-mount адаптер. Еднократният адаптер, който е включен в стандартния комплект, е подходящ за сензори с размер около 1 инч. За по-малки матрици препоръчваме адаптери с увеличение 0,5 или 0,65, тъй като те увеличават зрителното поле. Превключвателят на светлинния поток насочва светлината или към окулярите, или към порта на камерата, което елиминира паразитното осветяване. Софтуерът позволява не само да се извежда изображението на екрана, но и да се извършват измервания, да се съхраняват данни, да се съшиват изображения. И така, нека обобщим.
Magos Metal 630 е серия прави металографски микроскопи, предназначени за изследване на метални сплави, лакови покрития, електронни компоненти. Основната особеност е универсалния статив. Благодарение на компактната конструкция, микроскопът се побира дори на рафтове с височина 40 см, а добре обмислената система за фокусиране премахва ограниченията по отношение на височината на изследвания обект. Двукоординатната масичка осигурява удобство при работа с малки образци. Микроскопите от серията поддържат всички класически методи на изследване – светло и тъмно поле, поляризация и дик. Разликите между моделите се състоят в набора от достъпни методи. Настройката на осветлението по метода на Кьолер, планахроматичните обективи и широкоъгълните окуляри осигуряват висока разделителна способност, контраст и корекция на аберациите. Цифровата камера и софтуерът допълват системата с възможности за анализ и документиране. За да се убедите в правилния избор, посетете демонстрационната зала на Magos. Тук ще получите експертни съвети, ще тествате микроскопа върху вашите проби и ще изберете оптималната конфигурация за нуждите на вашата лаборатория. Ще се видим скоро!